Чипровци през пролета и лятото ще видите най-нежните природни багри, от билки, откъснати от цветните килими наоколо, пренесени в килимите на чипровските жени, като че тайно, необяснимо някак, със силата на тяхната единност, порядък и памет за род. Тук ще ви разкажат легенди за Броша, за Жозефина, ще ви заведат на Болюка горе, на най-високата точка на Чипровци, където се събират сутрин рано козите. И вие ще отидете и никога няма да можете да разберете как в един такъв край, така надарен с природа и пасища, може да не им е добре на животните. Как в община, където една къща може да се купи в крайните села само за 400 лева и всяка втора сълза е за демографската катастрофа. Не се прави всичко възможно, за да се задържат хората с животни и се допуска те да губят пасища. Доскоро пасищата, мерите и ливадите са били печелени главно от хора без животни, при това не от общината. А сега? Поне това се опитваме да поправим, обобщава кметът Пламен Петров. В 99% от случаите конкретизира. При нас нодуларен дерматит няма, друго ни мори и нас и животните. Обобщава най-големия животновъд от село Митровци и околните села Илия Стаменов. Той сам поставя фермата си на животновъдната карта на района, като че ли ни е чакал. Община Чипровци, Мартиново е към нея, Железна е към нея, Превала е към нея, Горна Лука, Митровци, Белимел, Челюсница, Горна Ковачица, Равна. Сега събираме колко овце, колко крави, колко стопанства има в изброения Цяло участък. от 10 населени места, които са, значи ако успеете да съберете от порядъка на 150-200 крави, абсурд. И че то тук само има 60 вашите. Тук са 70 и в Превал са 60, са 130, 180, толкова. 200-230 животни, не повече. Или е започнал с пилета, после е научил някои от уроците на пчелите. Сега отглеждането на селектирани породи крави за него е най-новото занимание. Но той е категоричен. Не може сред такова богатство на поляни, на пасища, животните да са гладни за паша, а северозападът да плаче за хора. Ще си отидем и ние и животните, предупреждава той. Каква е картината в общината след заветната дата 2 февруари, когато законът постанови приоритет за хората с животни при раздаването на пасищата, мерите и ливадите? Как е в северозапада наистина тази картинка? Не само тук. Трагична. Взеха земите. Значи вземат ги тия, които са с многото пари, идват, надават и вземат земите. Това е истината. А какво гледат? Абсолютно нищо. Гледат едните, които дават под наем мери и пасища на цени, и другото, което е, те животни нямат. Имам право на 610 декара мери, ливади, пасища. Но в момента са ми раздадени 192 декара, има подготвен проектодоговор, който не е минал през кадастър и не е узаконен всъщност. Ами до 610 са още 400 и няколко декара. Надявам се нещичко да стане, но се надявам. А северозапада е обезлюден. Плачем, че няма хора, че една къща за 1000-2000 се купува прекрасна с двор. 2000. Продават се къщи в Ружинци, се продават къщи за по 200-300 лева с парцели по декар 2. И никой не идва. Абсолютно обезлюдяване пълно. Това е истината. А то е голямо село. И на човек, който гледа и най-много крави тук в района, няма земя. Няма. Значи ето на предишния кмет, който беше Анатолий Първанов, ме потупваше по рамото и ми казваше: извинявай, но с едно извинявай, моите животни аз зимата не съм можал да ги храним. На мене ми трябва концентриран фураж, трябва ми груб фураж, за да ги изхраним. Аз съм изхранил тая зима животните си с покупка на концентриран фураж и с слама. Житна слама, която, нали, ето виждате, животните са в много добро телесно състояние. А какво пречи е тук да се напасат? Те има къде да пасат животните, но зимата няма къде. Те тая зима също са излизали, независимо от всичко, беше мека зимата и са били също на пасично отглеждане навън по баирите.
Но като цяло, ако падне дебеле сняг, какво правиме? Добре, искате да кажете, че нещата са под контрол в новата ситуация и ви обещани още 400 Ситуация, надявам се. Нещо имам уверението на новия кмет, който е, че нещата се развиват положително. В противен случай, аз и вчера имах разговор с него и съм му казал, че нещата ще отидат на по-високо ниво. За сега Илия Стаменов се надява на коража на кмета да задържи животновъдите, да им даде шанс. За нас това се яви като голям проблем, понеже имахме си животновите, реално си беха наели едни площи от общината, които ги удовлетворяваха. Сега не им достигат животните за тези площи, които имаха преди. И реално те ще вземат по-малко като декари площи, от които са ползвали преди. От това се ощетява общината, че не влизат постъпления като наеми. От това ощетяваме и животновъдите като ползватели на по-голяма сума като субсидии. А те реално поддържат площите чисти. Да. Разбирате ли ме? Имал е, например, 300 декара. Сега в момента има животни, които отговарят на 150 декара. Тия пасища ги е поддържал 3 години, а сега не може да ги вземе. Тия 150 декара просто остават да постоят пак и пак да обрастват. А от другата страна пък на теглилката има ли много безживотни, които са владели земи? Имаше, сега ги изключихме, имаше фирми от цяла България, което беше за мен кощунство. Имаше за които договорите им бяха... Прекратихме договори, след като постъпих аз като кмет и се по новия закон. Прекратихме техните договори, отписахме ги служебно в... Не се шегувате, вие? Не се шегуваме, да. Всичките са развалени? Да, повечето. Може би на 99%. Наследник на стар животновъден род, кметът на Чипровци Пламен Петров знае цената на булюка и на това все още да го има сутрин рано. Вижте. Ние направихме среща с булюка, среща под булюка, тази сутрин рано. И козите. Да, то това ние сме си, не знам, в България някъде друга ден има, то това буюците, те са си отделни. Във всеки край на Чипровци се разделят и собствениците на овце си събират в един буюк и си ги отпасват едновременно, взимат си млекото там на зареда и така. И там на високото, около 100 метра над мен, започва събирането на чипровските кози. Тръгваме по маршрутите из Чипровските улици, рано сутрин, преди горе на сборището на Буюка, да се съберат около 200 кози. Фестивал през май се прави на автохтонните породи в Чипровци, но останаха ли хора, които продължават занаята? Ето го този втори епизод, след като ви направихме обагрено по-нашенски. Отясно в уравнението за говедовъдството и овцевъдството в района на Чипровци Илия Стаменов от Митровци слага надеждата. Има такива хора, на които това уравнение винаги излиза. Не че от лявата му страна, където се редят куп трудности, знаците не нарастват. Застрашително. Имаме централен млекопровод, имаме от кравата директно млекото отива в ваната. Ако искате, можете да го заснимате. Гониме показатели на мляко. До преди месец и нещо взимаха 6 проби, са минали през София. Пробите са положителни, нямам думи да говорим, с абсолютно всички качества, които трябва да отговаря млекото. Наследствен животновъд ли сте? Май не. Не. И как, в кои времена се обърнахте? Точно когато се съсипаше животновъдството, май вие пък се обърнал към него. Когато се съсипа всичко, аз съм бил, но се прибрах като цяло тук 20 години вече. Даже съм може би 25. Почнах да гледам пилета. Тя е малко моята история по-дълга. Защо? Къде са пилетата? Пилета вече приключихме, минахме на крави вече. А овце, какво друго сте гледал? Пчели знам и пчеларство. Пчели имам, 60 кошера имам. Ако искате, можете и ги заснимате.